Дизелът ти пуши, а ти се чудиш какъв може да бъде проблема. И следващите 60 секунди ще ти дам няколко основни съвета къде може да се крие този проблем. Черният дим от азбука при дизелов автомобил е признак за непълно изгаряне на горивната смес. Това се случва, когато горивната смес е твърде богата, т.е. има повече гориво, отколкото е необходимо за пълното изгаряне. Ето е едни от най-честите причини за поява на този черен дим. Първи възможен вариант. Проблеми с турбокомпресора. Турбокомпресорът е отговорен за пълненето на цилиндрите с въздух. Ако има проблем с настройката на геометрията, това намаля вкарания въздух в цилиндъра. Оттам горивната смес става и богата. Пукан маркуч, който изпуска налягането, което е направил турбото. Оттам двигателя пак няма да получи достатъчно количество въздух, което води до непълно изгаряне. Следващ проблем. Проблем с мап сензора или с дебитомера. Тези сензори измерват какво количество въздух влиза в двигателя. Неправилните им измервания биха довели до грешно калкулиране на количество гориво, което е необходимо за горенето. Оттам съответно може и да е богата сместа. Друг сензор, който дефектира често, е този, който измерва високото налягане на горивната рейка. Ако той дефектира и покаже различна стойност от това, което е реално, може да се вкара повече горивна смес. Друг чест проблем, който е доста скъп, са горивните инжектори. Ако те са износени, може да не се впръска правилното количество гориво в цилиндъра. Съответно има опция, в която могат да не разпрашават добре горивната емулсия. Това пречи на пълното изгаряне и обикновено води до доста сажди. ЕГР клапанът. Това е клапан, който вкарва изгорели газове в смукателния колектор. Ако този клапан се запуши, заклини или прави някакъв проблем с движението си, той може да вкарва неконтролируемо количество изгорели газове в смукателния колектор. Оттам се нарушава и горивната смес. Ниско налягане в цилиндрите или така наречената компресия. Износване на бутала, сегменти, цилиндри, клапани могат да доведат до занижена компресия. Недостатъчното налягане и температура в цилиндъра водят до неефективно изгаряне на горивото, а това може да доведе до доста дим. Некачествено гориво. Гориво с лошо качество или наличие на много примеси, които могат да допринесат за некачествено изгаряне на сместа. Това също допринася за пушек. И една от най-често срещаните причини в топ 5 е недобре настроен или калибриран компютър. Ако забележите черен дим от автомобила си, е препоръчително да се обърнете към квалифициран сервис за точна и навременна диагностика, преди да се наложи да правите сериозни ремонти. И ако имаш приятел, на който автомобилът пуши като локомотив, тъгни го тук, нека той да сподели своята история. Може това видео да му помогне и той да открие много лесно своят проблем. Ако съдържанието на това видео има смисъл за теб и ти е полезно, споделяй, коментирай, следвай ни в социалните мрежи. Бъди отговорен към автомобила си.